тази жега реших да направя за Сияна за училище в последната учебна седмица едни кифлички с шунка и кашкавал. Намерих едно тесто в интернет и го разбърках. Накратко вътре има 15 грама захар, 10 грама сухо мляко, малко сол, 5 грама мая, 120 грама мляко, 20 грама разтопено масло и 250 грама брашно. Разбърках всичко и в то в таса, така че направо показвам в тасалия резултат, който режа на кифлички. Ето го, отлично е в тасало. И сега, тъй като не знаем точно колко големи ще станат кифлите, мисля да го направим на така на 6, на 8 кифлички ще го направим. Сега ще ги навия ето така и ще ги оставя да втасат още веднъж. А сега да ги напълним. Ето тук един мил надпис виждам, който после ще го изпечеме и него. И сега ще втасат за един последен път, после ги слагам във фурната на 180 градуса.